Ли от мините, да, като обезщетение за колко? Значи, ако не е конфиденциално, казвам го. Нали няма конфиденциалност за това нещо? Няма, не. Защото не съм подписал никакъв. Не бе, твоя си работа, така, че, естествено, че можеш да споделиш. Имаки е колко? 33 хиляди лева беше. И 6 хиляди лева, нещо подобно беше. 33 хиляди. Какво има, какво включва къщата, значи, като сгради, шо? Какво включва градината, ние, като... Колко сгради имам? Половината село няма сгради, колкото аз имам. Какво включва? Голяма къща? Масивни сгради. Аз нямам паян този сграда. Да. Защото е много важно. Те ги борят паянтови, песе и месе масивни сгради. Тук нямам... Това е жилищна площ, погледнете. Къщата ми 100 квадрата, с изменно помещение. Заслужава ли си тия пари, за които съм ги предложил? Аз съм казал... Колко е голяма градината? Ми, работното ми място, декари 700 е цялата площ на имота, на този имот. Той е на включване на другия толкова. Значи някъде остава може би и на втора. Да. Дай, да ни е на втора. И за двата имота ли ти предлагат тази цена? Не, за мен е 12 500 ми предложа. Но на този имот аз отглеждам продукция, която храни мен, семейството ми, дъщеря ми и сина ми отделно. Включително лозото ми, той пък от една страна не само за мен осигурява мен с вино, същевременно дъщеря ми, там по 100 килограма вино, аз произвеждам много вино. Сега мога с... да ви заведе да види за какво става въпрос. Добре, имаш лозе, което е декари нещо, имаш това сега място, което ти е зеленчуковата градина. Зеленчуковата градина, това. Останало само други... зелто. В момента да, много... това е изорано, чаква новата реколта. Так му се вижда. Да, че, това е ново лозе, това е по-младо лозе, той е 2011 година е правилно. Да. Лозе. Янко, а какво имаш като дравчета? Я като кажи дравчета, и какво произвеждаш? Ами ви се, ябълките ми са там, сливи. Това вино произвежда най-важното, което и продукция за едини. Mm-hmm. Чисто наше, чесън, всичко, което е от Есбург, да мога да кажа. А колко... колко... мога ли да ви снимам? Просто е важно да излязат тия неща в социалните мрежи, така, защото на медии не може да се разчита много, затова да се опитваме в момента да дигнем целият профил на вашия случай в медиите. Какво изкарвате от градината, ако не е много неудобно? Всичко абсолютно. Като започнем от пролета. Чесън, лук, картофи, зели, се сее рано зели. И всякаква продукция. Другите два се връщат и докарват така. И имате чушки, си животни. Мати, само кокошки. Само кокошки в момента. Да. Друго нищо. Кокошки? Има. Да. Останава някоя друга. Сега между другото мога да запозная какви ми са масивните сгради. Дали плащат нещо за тя. Ми... Те понеже не казват какво плащат. Да. Давате една сума. Крайна сума, примерно 3, както е 33 000 лева, но от те се е придобила тази сума на основание на какво? А иначе от кога го имате това място? Твоето семейство от колко години? Като се... Не само се помня, дядо ми, прадядо ми. Това целият имот е странични на прадядо ми, но следствие на това вече се развоя. И за целият имот, за къщата, с зеленчуковата градина, тия сгради, с съседното лозе, това съвкупно ти предлагат 40 няколко хиляди лева. Оня имот отделно. Онзи плюс този, да, казваме... Става 45 общо. 45, но казвам, че аз лозото ми... Двата имота са отделно. Да. Значи 33, 12, 45. Толкова. Да. Няма как да съглася аз при положение, че това ми имат... През това време аз ще прее... Ние ще губим. Ние до сега губяме за бъдещи загуби. Грубо, можете ли да кажете колко от храната на семейството ви, като... половината ли, две трети ли, колко от храната на семейството ви с децата идва от тука? Ами, мисля, зеленчуковата, почти всичко, червено дома, всичко ме на нас на буркани, на прясно ни им носим, картофи 100% от нас, да. Лук, зели сега, бидонци са прият. Да. За виното, за ракията, всичко това абсолютно, там ми се слага пара. Всичко е наше производство, абсолютно. Да. Да, нормално е. Повечето хора с градини буквално се произвеждат всичко, освен дето се вика брашното, захарта и олиото. Сега смал крави и прасета, тук прасарен, всичко има. Имаме животни, едър. Всичко абсолютно. Имаме няколко крави. Телета съм гледал. И това всичко го няма. Проста причина, че ти е взимава не смятай. Ако не е нужно да си съвсем точен. Обаче, от всичката храна, която ти и децата ти консумирате през годината, може ли да кажеш, че една трета, половината или две трети буквално идват от тук? Три четвърти от храната. Три четвърти от храната, на колко човека са това? Ти, съпругата ти и деца са с колко? Деца
синоним. И дъщеря ни с внучето и съпруга й. Значи това са от тъта 4-5 човека и ние сме 2-7. 5-2-7 човека се хранят. Абе, да ни една втора да го сложим. Дай, да не, че... Но не бе, аз ти вярвам, аз съм градинар и затова ти казвам, че знам колко много храна може да си произведе човек. Дори от най-големия каманяк. Камо ли от тези плодородни земи тук при вас? Това са изключителни плодородни почви. Всяко едно семеце паднало тук излазе. А пък за алкохола 100% всичко е еднаше. Да. Саша ли откъсна?